хора, ще подновим ли тренировките? Да, Даяна, побързай. Да започнем от нулата. Бъни са супер! Най-добрите! Успехът очаква нашите бъни! Е, сега нека се заемам с тренировката. Победа! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът очаква нашите бъни! Победа! Момичета, още веднъж! Е, повтаряме слогана. Едно, две, три! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът очаква нашите бъни! Победа! Победа! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът очаква нашите бъни! Дали са решили да се върнат към баскетбола? Успехът очаква нашите бъни! Свободни сте! Сега е време да тренираме! Излезте, трябва да се преоблечем! Ние сме срамежливи! Едно, две, три! Победа! Глупости, баскетболистите пак се фукат! Странно, как не са били срамежливи преди? Всъщност ние просто дойдохме да тренираме. Да, хора, имаме още 30 минути тренировка. Вижте, баскетболисти, толкова ли сте нагли? Вижте, време е за тренировка. Просто закъснявате! И вашето време вече свърши. Добре, бъни, да тръгваме. Баскетболисти, имате точно 1 час за тренировка. Ще се върнем след час. И да е свободна залата. Какво беше това? Шокиран съм! О, толкова са груби! Това не се нарича грубост, а показност. Слушай, Смайли, не мислиш ли, че това е някакво съвпадение? Ние се върнахме в баскетбола, а те към мажоретките. Защото не можем да живеем без баскетбол. Добре, момчета, спрете да говорите за тези мажоретки. Сериозно? Нека се обличаме и да тренираме. Така, момичета. От днес ще общуваме с баскетболистите по същия начин, по който и те с нас. Игнорирайте ги напълно и дори не поглеждайте в тяхна посока. Да, ние бяхме твърди с тях. Сигурно са били зашеметени. Винаги съм ви казвал, че игнорът е най-мощното оръжие. И дори повече. От днес без ревност и с поли към Макс. Нашият успех ще ги срази. Ще видиш, Даяна, няма да пролея дори една сълза с Макс. Леле, Даяна, развълнува се. И момичета, от днес нататък мажоретките трябва да са в най-добрата си форма. Ярък, готин грим и готини дрехи. Така че, когато баскетболистите ни видят, ще бъдат изненадани. Даяна, подкрепям те напълно. Въпреки, че не съм гадже на баскетболист, искам челюстта на Айс да падне. И така, момичета, ще пазаруваме ли днес? Виж, Мери, всичко е възможно. Е, момичета, какъв е нашият лозунг за днес? Ние си вирваме носа! Добре, да тръгваме. По-бързо, Даяна. Стела, моля те, направи ми такива вежди, че Даяна да не може да ги изтрие. Направих ти хубави вежди. Тази боя няма да се изтрие. Този път тя определено няма да ги изтрие. Надявам се. Момичета, Макс е такъв сладур. Даде ми слайма си. Цяла вечер го мачках и разтягах. Женя, не ни разсейвай с глупости. Почти ударих Блонди в окото. А Смайли ми даде старата си баскетболна униформа вчера. Какво? Сериозно? Не ще каже и на Тимур да ми даде нещо. Старата му униформа или поне ризата му. Глупости, момичета. Кой би помислил, че жабите излизат с баскетболисти? Най-готините момчета в това училище. Всичко е готово. Момичета, между другото, знах, че баскетболистите ще са наши, а бъни ще се разкарат. Жоже, кой от тях е виновен? Патрик, не знам. Те са двойка. Двамата са замесени. Защо обиждаш Жужа? Каква си ти? Не разбирам. Какво направих погрешно? Айс, тя ме помоли да издонеса поръчката и аз се занесох. Пица е спокоя, случва се. Жужа, какво пак имаш? Хлебарка в чашата ли? Айс, не пак, а отново. Само не хлебарка, черен бръмбър. И ние нямаме черни бръмбъри в училище. Какво е това? Отмъщаваш на Жужа ли? Айс, не е вярно. Проведих всичко. Нямаше черен бръмбър. Пица, успокой се. Това е минало. Жужа, безплатни напитки няма да има. Твоите лъжи няма да помогнат. Не, Патрик, само виж бръмбър в чашата, а той не иска да ми направи още едно лате. Здравейте всички! О, момчета, вие сте в червено. Какво? Здравей, Райан. Това е цветът на страста. Айс, горещ шоколад, моля. Кафето е затворено, докато не спре този шум с бабулечките в латето. Няма да направя нищо на никого. Да, възползват се всички за безплатно лате. Какво? Айс, добре, по принцип ме е страх да погледна бръмбър. Не мога да пипам такива гадости. И така, Яна, нормално ли изглеждам? Лейла, страхотно. Е, не смърди ли? Не. Добре, това е всичко. Това е, готова съм. Хайде, Лейла, върви!
Райан, Райан, мога ли да кажа няколко думи? Чакай малко. Жоже, лъжеш се. Какви бръмбари? Никога не съм ги виждал тук. Райан, просто си късметлия. Наскоро дойде да учиш при нас и не си виждал бръмбарите. А ти, Айс, направи ми ново лате. Побързай. Хора, успокойте се. Добре, звъни на директора. Писате ми вече. Или поне събъди на Даяна. Звъни, звъни. Имам доказателство. Снимка. Давай, приятелко, ще успеш. Лейла, какъв е проблема? Заради бръмбара ли е? И ти ли имаше в чашата? Шт, Райан, да говорим за нас. Какво за нас? Случило ли се нещо? Райан, зарежи играта. Всички отдавна разбраха, че си влюбен в мен. И между другото, аз също те харесвам. Влюбен в теб? Райан, спри, влюбен ли си в Лейла? Ами, по принцип да. И така, какво следва? Какво следва? Предложи ми среща. Добре, много добре. Тогава да се срещнем в кафето. Само не в това, а в някое друго. Райан, наистина ли? Толкова глупав ли си или се преструваш? Среща! Не в кафене, разходка. Обаждания. Да сме заедно. Да се целуваме. Имаш предвид? Знаеш ли, Лейла, трябва да си помисля. Пуснете ме! Отворете! Райан, не разбивай вратата! Яна е там, приятелката ми я държи. И защо изобщо искаш да избягаш? Казвай! Не, не, не мога. Има някакво затворено пространство. Да. О, Райан, значи веднага? Мия, здравей! О, цветя! Виждам, че имаш фен! Вижте, това не е ваша работа. За какво сте тук? Добре, не за това сега. Имаме нужда от готини дрехи, за да шокираме баскетболистите. Е, разбира се, че аз нямам баскетболист, но искам челюстта на Айс да падне. Добре, току-що пристигна нова колекция. Пробайте, ако ви харесва нещо, кажете. Добре! Да видим какво имаме тук. Момичета, вижте, мисля, че намерих. Харесва ли ви това горнище? Не! Добре, ще потърся още. Даяна, виж какъв страхотен костюм намерих. С жълти банани. Мислиш ли, че ще го оцени? Настя, добре, пробвай да видим. Вижте, тук намерих розово боди. Не е толкова отворено. Даяна, нали искаме момчетата да бъдат изненадани? Пробвай! Костя, ще играем ли или не? Дима, Карина не ме пуска. Да, Костя зет. Костя, Карина, моля, говорете с Дима. Кажете му, че вече не съм уядосана. Цела дума, как да говоря с него? Той е много упорит. Да, говорихме с него и какво? Той казва, че е влиязла на Костя. Той не разбира, че Даяна няма да е с него, а аз го обичам. Костя, ако не играеш с мен сега, значи не си ми приятел. Карина, може ли да тръгвам? Костя, не. Моля, моля, говорете с него, само още един път. Карина, ще отида да говоря с Дима. Само говори, но не играй. Добре. Дано проработи, само да проработи. Салато, прекаляваш. Какво ще да стане, ако твоят Костя тича след някоя? Щях да го напусна. Ти, Костя, започвай да играеш. Дима, може ли да простиш на салатата? Не. Дима, не разбираш ли, ти и Даяна няма да бъдете заедно. Не прости на салатата. Е, тогава остави я. Тя да направи първата стъпка. И така, аз какво да й кажа? Ще бъдете ли пак заедно? Не знам. Нека първо тя да се извини. Добре, разбрах. Костя, да се върнем да играем. Какво ти става, човече? Ама, психолог идва. Костя, добре? Дима, ти каза ти да се извиниш. Добре, готова съм. Салата, хич не те разбира. Карина, по-добре ли е да си самотник? По-добре се извини и бъдиш човека. Това е всичко, Карина, отидох. Скъпи, ти си с мен. Благодаря, Мия. Пазаруването беше успешно. Чао, Мия. Елате пак. О, Боже. Мразя бъния, те пазаруват чудесно. Дима, виж, аз съм в розово. Ти обичаш розово. Свато, остави на мира. Дима, хайде, не знам. Ще си блади съм косата. Махни се. Патрик, шокирана съм. Салатата изглежда като голяма, но се държи като малка. Представи си аз да бях така. Не, Жожа, не ставай като нея. Аз харесвам салатата. Вярно е, че е много слаба, така че бих се срещал отново с нея. Добре, добре, Дима, добре, да отидам в кафенето. Хора, вие вероятно сте тук, за да оправите отношението си, но Карина и аз сме гладни. Не, ще ходим заедно в кафенето. Е, Дима? Опа, Свато, трябва да говоря с Даяна. Само се опитай да говориш с Даяна, тогава ще ме загубиш за винаги. О, Дима, здравей. Салата, как си? Съвети и любов? Можете да се целувате. Виждаш ли, Дима, Даяна ни казва, че можем да се целуваме. Боже мой, какъв ужас са устроили. Това всъщност е училище. Райан, виж ги само. Това е училище, а не плаш. По дяволите, готини са момичетата, фафа. Здравейте, ученици!
Какво? Какъв е този външен вид? Искам и аз. Момичета, утре ние ще дойдем по бански, но само в зелено. Мери? Момчета! Слушай, Айс, днес ни е много горещо. Моля, направи ни три мохита. Настя? Слушай, бармане, дори не казвай името ми. Направи ми мохито. Айс, това бившата ли ти е? Променила си имиджа. Направи мохито за Настя. Добре, имаме ли мента? Слушай, Настя, изглеждаш толкова готина. Искаш ли да започнем връзката си отначало? Какво, Айс? Да започнем връзка отначало? Е, нека опитаме. Не прави мохитото на Настя. По-бързо, пица. Айс, няма да стане. Настя, хайде! Спокойно с момчето. Момичета, на баскетболистите челюстите вече са по пода. Мери, забрави ли? Държим се заедно. Слушай, блонди, премести се на друг стол. Нещо ми е горещо. Какво искаш да кажеш горещо? Ти каза, че е студено. Беше студено, сега е горещо. Слушай, женя, какво си ела днес, че си толкова тежка? В смисъл? Отслабнах се 1 килограм. Струва ми се, че си качила килограм. Изправи се, краката ми изтръпнаха. Тимур, но кажи ми, аз съм като пух. Ами, момчета, какво стана? Няма значение. Сляп ли си? Не мога да разбера какво по дяволите става. Те видяха своите бъни, а бъни ги игнорираха. Лейла, виж ги, така се обличи и ти. Какво? Аз не нося такова розово. Аз те виждам в този цвят, точно в такова розово. Аз не съм кукла Барби, Райан. Да, не си кукла Барби, ти си различна. Какво беше това? Слушай, приятелко, ако наистина искаш да се срещаш с него, значи утре трябва да се облечеш като тях. Момичета, седнете, ще ви донеса всичко. Не, взимаме го от нас! Хайде да се разходим! Чао, ученици! Е, Макс, да отидем на разходка. Да, Смайли, тук е много горещо нещо. Баскетболисти, къде отивате? След бъни ли тръгнахте? Не, момчета, отивайте без мен. Ще остана тук с Стела. Айс, направи 2 мохито. С ягода. Да, отиваме с тях. Не идвай с нас. Айс, направи мохито. Видя ли ги? Просто бомба. А Мери? Успяхме! Момичета, видяхте ли? Бяха наистина изненадани. Ами, Айс, да възстановим връзката си. Видяхте ли как поудяха? Джима, да се махаме от тук. Трябва да говоря. Не, не трябва. Костя, да си ходим. Момичета, вие завладявате баскетболистите. Да тренираме. Талисмане, баскетболистите бяха шокирани, когато ни видяха. Справихме се много добре. Момичета, хващам бас, че Айс ще зареже пица. Макс, къде отиваме днес? Клуба с момичета? Да. Мисля, какъв парфюм да си сложа, че всички момичета в клуба да тичат след мен. Виж, можеш да си сложиш този, който бившата ти е подарила. Не, Макс, не говори само за бивша. Тя е настояща, между другото. Даяна, чули? Играят пред публика. Да, момичета, поканени сме на най-готиното парти в Остин. Еха! Остин има страхотни приятели! Смайли, чули? О, Макс, Челси покани теб и мен на най-готиното парти до сега. Талисман, искаш ли да дойдеш с нас на парти с най-готините момичета? Там има много готини момичета. Момичета, чувате ли? Момичета, Остин вече изпрати личен шофьор за нас. Време, Талисман, чао! Чао! Е, бейби, почакай! Мери, слушай, нека поговорим. Закъсняхте, момчета. Момичетата вече си тръгнаха. О, не, сега ще се мотаят с някакъв Остин. Глупости. Момчета, не унивайте. В кафето ви чакат жабите. Глупости! Приятели, видяхте ли това? Баскетболистите бяха много изненадани. Сложете лайк, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и чакайте нашите готини нови епизоди. Чао! Отиваме да се мотаем!